Здравейте, приятели! Аз съм отново тук с новото ми нещо, което ще пробвам. Това е някаква спринцовка, вътре с желе. О, това даже вече излезе. Но е много трудно, защото трябва да се изтрака. За да излезе. Като цяло желето е много вкусно. Ето я. Да, Ели ми е оператор. Здрасти. Ето го. Да, някакво Ето розово го, снимай го отблизо. желенце. Да, много е вкусно. Ами вкусна ягода. Уникална. Много ми харесва. И така, абонирайте се за канала. И чакайте малко. Та хора, както видяхте, вече го пробвах и бях тръгнала да казвам: абонирайте се за моя канал и за още такива яки видеа, лайкнете видеото и се абонирайте. Чао! Пишете коментар. Абонирайте се също така и за моята операторка, най-добрата. Елена на английски и има синьо сърце след това с снимка на момичето Спайдърмен. Да, защото постоянно, нали така? Постоянно ще бъдеш с филтър на Спайдърмен маска. Чао, това ще пробва сега. Да, сега ще го пробвам това. И чао! Чао!